Вие колко дни си почивахте за Великден? 4, 5, може би седмица. Пишете в коментари, защото нашите депутати ще си почиват 19 дни. От Великден до Гергьовден. С един работен ден за паралана, както се казва, ако въобще се съберат на него. Да имат време да си нагледат имотите. По-бедните в Гърция, по-богатите в Барселона или на Френската ривиера. Някои ще отидат до щатите да си видят бизнеса, други ще преминат през Москва най-вероятно. Това е реалната дейност на нашите депутати. Защото най-голямата заблуда е, когато някой от тях ви каже: приеха се промените в закона Хикс по наше предложение, но забележете на първо четене, което всъщност нищо не означава. Прах в очите. За последните 2 години, освен простотиите в Конституцията и разбира се закона за националния бюджет, за да има какво да се краде, почти нищо друго не беше прието. Защото един закон се приема на първо четене по принцип като цяло. Но когато дойде време за реалните промени и за второто четене, изплуват корупцията и лобизма, които започват да защитават законните си далавери. И всичко спира. И така, до следващия парламент, когато всичко пак започва наново. Те въобще не се интересуват нито от цените в магазините, нито от тока, водата или парното. Но живо се интересуват от всичко, което ни ограбва и ни бърка директно в джобовете. Като колектори, бързи кредити, банки, ЧСИ-та и всякакви видове други законни далавери. Защото тези имоти в крайна сметка изискват и поддръжка.